Интернет сигурно, лесно и безопасно. Какво да внимаваме при съобщения, реклами и приложения и че винаги може да се обърнем за помощ, когато не сме сигурни за нещо. Всичко ще обясним лесно и без да използваме сложни думи и терминологии. Даже напротив обещаваме да не ви отекчим и сме подготвили няколко примери от живота, игри и също награди за накрая. Сега искам да споделя нещо по-лично. Миналата седмица помогнах на баба ми, която имаше проблеми, защото и теглиха пари от картата и от телефона, тъй като се беше абонирала за една услуга без да иска и не знаеше, че я ползва. Не знаеше, че я ползва и затова това ни мотивира с моя клас да дойдем да помогнем на хора като нея, за да нямат те такива затруднения, с уважение, с внимание и с желание да сме от полза. Сега ще започна с една от най-разпространените измами в България, именно ало измамите. За съжаление, много хора са ставали жертва на тях и особено възрастни. Нека си представим следната ситуация. Телефонът ви звъни и вие вдигате и отсреща се чува разтревожен глас, който често се представя за лекар, за адвокат или пък за ваша роднина или дете. Казва, че е станала катастрофа и че спешно трябват пари, за да помогнете на детето ви или не желая да споделите на никой ваш близък. Тоест, това е специална информация и че има опасност, ако не реагирате. Това е типичен сценарий за една ало измама, защото те не разчитат толкова на вашата наивност, колкото на това, че ви пука за вашите близки и че сте загрижени. И преди да продължим, искам да попитам дали някой е чувал за такова нещо и дали е ставал жертва на ало измама. Първите години. Много голямо. Даже не се е случвало. Сега го намаляха, но беше. Да, ако някой иска да сподели. Внук ми се беше щупил кръка. Шалварите, баба, аз съм. Казах и се щупи кръка. Двата да беше се щупил ръка. Мога да кажа, един млад от България, тук от Бургас по-точно, ми се обажда, че има нужда от жена, която да гледа майка му. Обаче с консумация. Такива и глупости и аз го затворих телефона. Значи най-различни такива обаждания. Но това беше в старите телефони. Не от тези да ги имаме сега. Нашия клуб няма такива пари да хвърляме през телефона. Няма такива глупости. Лечи си. Ми е дала в 30 лева да заем и само 10 години ми нали. Сега трябва да му дам 2000 колко лева и ако не дам, да гонят до дупка. Да. Швърна те пари. Не съм давала никой да заем. И аз като разбрах го затворих. Трябва да не го... Защото с телефоните на наблъчете. Точно така. Значи, мами се говорят бързо и искат да вземете решение веднага и в повечето случаи да дадете пари веднага. И тези пари ги искат чрез куриер или да им ги дадете на ръка. Което нали, е нелогично и със сигурност става въпрос за измама. И отново повтарям, че ако някой лекар наистина ви се обади и наистина се случило нещо, те няма да ви молят да не споделяте на близките си, точно обратното. И да. Сега ще ви покажа какво точно трябва да се направим, когато получим такова обаждане. Първо затворете телефона, който вече разбрахме, че някои от вас са правили. Не сте длъжни да отговаряте на никого. След това обадете се на някой близък, който примерно твърди, че някой ваш роднина е пострадал, по-добре звъните на него и в повечето случаи той ще отговори и ще разберете, че всичко е наред. След това, ако се наложи, звъните на 112 на полицията, защото те имат точни инструкции как трябва да се действа в такава ситуация. Не пускайте непознати хора в дома си. Това също е много важно, дори да твърдят, че са изпратени в някой от вашата роднина. По-добре първо проверете и след това действайте. Посъветвайте се с някой близък, някой съсед, някой, на който знаете, че може да имате доверие в такава ситуация. Никога не давайте лични данни от сорта на ЕГН, банкова сметка, адрес, телефон, защото това са начини, по които могат да ви проследят. И след това вече знаем как да се справим с телефонните измами. Ще си поговорим малко за интернет. Това място, на което има толкова много възможности да поръчваме храна,
храна, дрехи, да събираме информация, да се свързваме с близки, да играем игри, всякакви занимания. Но интернетът, както има и много полезни информации, така има много заблуждаващи информации, от които трябва да знаем как да се предпазим. Както вече споменахме, интернет предлага изключително много възможности, но също така и изключително много рискове. Ние сме сигурни, че вие сте запознати с някои от фалшивите измами, сайтовете, но сега малко по-подробно ще ви разкажем за всеки един от тях. Да започнем с фалшивите сайтове, както и да си казвам момичета преди мен. Ключовата дума е поръчване. Много често ние се възползваме от онлайн пространство, защото става изключително бързо, можем да го направим вкъщи по всяко време. И всъщност много често се случва така, че ние се подвеждаме по фалшив сайт, който въобще не наличи, че е такъв. Поръчваме си нещо, превеждаме парите и не стига, че ги няма съответната сума, но изтеглят абсолютно всички пари от нашата карта. Много често това е предизвикано от някакво ексклузивно заглавие или някаква оферта, например кухненски робот само за 20 лева. Съответно ние даваме пълен достъп. Но след като дадем пълен достъп, дори до мобилното си устройство, има различни четци, които също счетат и черпят от нашата лична информация. Достъп до нашия адрес, ЕГН, карта на нашата банкова сметка. Затова е изключително важно да сме запознати как можем да разпознаем именно тези фалшиви сайтове. Също така, дори с теглянето на едно приложение, ние даваме даже още по-голям достъп, отколкото да сърфираме или да бъдем онлайн, в онлайн пространството. И както казах, има и фалшиви новини, които излизат и във фалшивите сайтове и обикновено имат за цел да всеят страх или по някакъв начин да ни измамят. От изключително значение, за да разпознаем самият сайт, е да видим неговото наименование горе в търсачката. Това, което най-лесно може да ни ориентира, се нарича домейн. Обикновени букви, но това е изключително трудно дори за информатиците и всички програмисти, които го изучават. Затова най-лесно дори за нас, които постоянно сме в онлайн пространството, е да скролнем и да видим коментарите или ревютата. Обикновено има клиенти, които даже качват и снимки, с които можем да се подсигурим, че продукта е добре издържан и е достъпен и няма риск от това да си загубим парите. Другото нещо е, че винаги можем да се обърнем за помощ. Дори и към нас, пишейки ни на различни приложения, които можем да оставим, ние винаги сме готови да помогнем и да отговорим. Сега ще ви дам още няколко съвета, с които да можете да оцелите истинската информация в интернет от тази, която е фалшива и иска да ви подведе. Едно от тях е да поръчвате само от сигурни сайтове. Ако нещо е прекалено евтино, то най-вероятно не е истинско. Трябва да проверявате винаги коментарите под обявата на дадения артикул и ако няма никакви мнения и коментари от хора, които вече са закупили продукта, то най-вероятно самия продукт е или фалшив, или не отговаря на изображенията, дадени от дадения сайт. Внимавайте с новините. Ако някоя статия звучи прекалено хубаво или прекалено невероятно за да е истина, тя вероятно не е истина. Преди да я споделяте или да вярвате напълно в нея, се доверете и се уверете, че тя идва от надежден източник. Не давайте лични данни в никакъв случай, ако не познавате сайта. Това включва ЕГН, номер на лична карта и също банкови данни, защото това най-често е капан, за да изтеглят пари от вас или по-късно се възползват от тази лична информация. Сега ще повторя най-важните правила, които трябва да знаете. Ако не сте сигурни, по-добре попитайте някой, отколкото да рискувате. Не вярвайте на всичко, което виждате онлайн, дори да изглежда прекалено добре направено. И помнете, ако нещо звучи прекалено хубаво за да е истина, то най-вероятно не е истина. Не се говорим за нещо, за което на мнозина е ново, но вече е част от ежедневието, а именно светът на интернет. Той е като голям град, изпълнен с много полезни места, но така и с хора, които искат да ни помогнат, но и с такива, които искат да ни подведат. Важно е да запомним едно. Вие не сте сами. Нито в това, че понякога се чувствате объркани от новите технологии, нито в това, че искате да сте в крак с времето. Съзнание и малко внимание всеки може да се предпази от измама, независимо от своите години.
Не е нужно да разбирате всичко в дълбочина. Достатъчно е да се съмнявате, когато нещо звучи прекалено хубаво, да питате, когато не сте сигурни, да действате спокойно, когато получите странно обаждане и най-вече да не бъдете нито с пари, нито с решение. Благодарим ви за вниманието и ако имате някакви въпроси, с радост ще ви помогнем. Мога да кажа нещо? Да, ние сме възрастни и естествено, че някакви заболявания ще има. Най-често се обаждат някой и казват, ако имате някакви заболявания, ние ще ви осигурим достъп до лекари, до специалисти, кажете си имената или нещо. Викам, нито съм болна, аз съм жива здрава и защо викам, я самата и главата ми това. Често се обаждат за такива. Ние ще ви осигурим присъствие при всички лекари, от което имате нужда. За уреди се И на место се обаждането няма такива проблеми, така че да, в повечето случаи са роботи, даже не са истински хора. И просто съобщения, които пускат на много хора. Ще ви запишем пред специалисти. Ние вика ще ви запишем пред специалисти, поред вашето заболяване. Ако не познавате човека, в повечето случаи... Само си кажете трите имена и адреса. Интересен факт е, че последните години ало измамите станаха доста Един въпрос имам. От няколко дена върви аз го казвам, клюкарника, Фейсбука, че са започнало да се източват банкови сметки, банковите карти по банкова сметка на някакви от банките. Това като лъжа ли е или има нещо вярно в това нещо? Хора, пазете ще кажете, започва се масово източване от банкоматите и то вече на пенсионери. Не съм чувала за това. Да, но мисля, че може да Скоро го да Ако беше някакъв голям човек, чака да кажа изчезване на парите. Слагат фалшива карта, да си стигнала пари, след тебе веднага знаят номера на банката и сметки ти тигат. Елате и всички, ако искате да слушате. Звъни се на врата. Мъжа да го нямаш, самата. И аз ставам и това не гледам на шпионката.
Чакайте прати на 11 год. Интонации нагоре, надолу. Народни? Да. Аз даже не просто
си впускате и казвате моята сестра. Не се чувствайте длъжни да отговаряте на казаното или пък да давате подробни обяснения за себе си и за личния си живот. Бяла роза с росата ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, че да ида на чешмата. Бяла роза с росата ще закича в косата. И да му вземат данните от там. Да, просто ви, как да го кажа, заразяват ви самия телефон и ви източват цялата информация от него. Снимки, контакти. Преминаваме и към кибертурмоза, който е много нажмяла тема и дори По-срещу честен. По-често срещан от обикновения турмоз. Да.